Здравейте, хора! Готови за Хогвартс? Грифиндор тим. Даже и чорапите. Между другото, само да вметна, всичко, което си купих тематично Хари Потър облекло от Chain на много добра цена. Така че, ако ви интересува или ви предстои такова пътуване до Лондон, което със сигурност ще се случи след като гледате влога ми, пишете ми, за да ви изпратя линкове. Вървим към автобуса на Хари Потър. Стигнахме до Латфорд и сега ще вземем безплатен шътъл, т.е. транспорт с специален лицензиран автобус на Хари Потър до Warner Bros. Studio. Вижте го! Ето го автобуса. Ще се качим тук. Ето го автобуса. Влизаме. Away from stepping onto the authentic sets housed at the studios where all hit films were made. It might have looked like we were travelling all over the world, but so much of that magic was created right here at Warner Brothers Studios. From a green bus to a green house, I'm here at Professor Sprout's. Това е входа към студиото. Заобиколени сме от супер много пръчки, на всеки един герой пръчката. Ако ги познаете, ви черпи едно пътуване до Warner Bros, ама не вярвам. Аз за това го предлагам, защото знам, че няма да познаете всичките. Ние сме доста подранили, ще се наснимаме хубаво, ще пием бътърбир и ще си купим някакви готини неща. Защото тук се оказа, че са много по-евтини, отколкото в центъра на Лондон, между другото. Даже си направихме съпоставка тук, примерно един шал, нали, за такива, които не са си взели, като мен от Chain за 10 лева. Тук ще им струва 20 паунда, а в центъра беше 50 паунда. Това е. Има места с 36 паунда, има места с 50 и да. плюс. Има много скъпи. Влизаме в предверието и е брутално. Брутално. Ето го дракона. Той е като истински хора. Леле. Ето така изглежда ресторанта. И тук от всякъде можем да си поръчаме бътърбир и всякакви лакомства. Погледнете Слидерин браунито. Изглежда скандално, както и шейковете. Все още е само предверието. И всичко е оригиналните костюми. Ох, това ще бъде незабравимо. Влизаме в магазина и вече искам всичко. Ето ме! Има пъмпкин колекция ли? Какво? Някаква такава есенно-тиквена. Беби, какво ще ми купиш? Леле! Това къде краде? Много сладко. Купи ми го. Добре, айде. Баща. Айде. Всички книги, възможни, дори тези, които не са излезли в България, като ето тази, която се надявам да излезе на български. И тази. Погледнете каква пижама коледна. И коледни играчки тъкмо за нашата елха. О, брутално. Не мога. Оле, бебешки бодита. Доби. Ето го. Жестоко е, хора, а дори още не сме влезнали. Тук е House of Minalima, както виждате. Постери. Thank you so much!
Колко струва? Тия пловери. Споменах ли, че има и истински оливандър? Минахме да си вземем Activity Passport, който е безплатен и трябва да събираме печати от различни места в студиото, както и да срещаме специфични Dark Art знаци, които ще направят смъртожадните. Между другото ще има и шоу на смъртожадни, така че нямам търпение да го видя и да ви го покажа. Какво съдържа? Аз още не мога да го разгадая, между другото. Чакай, Какво има? Има информация какво къде да видим, да се оглеждаме за някакви... Може би нещо се маркира в тези кръги. Да. И дали сме намерили това. Ама не знам дали ще е с печат, между другото това е интересно. Мисля, че слагат после печат. Много яко. Докато чакаме на опашката, която е много голяма, можем да разгледаме и стаята, в която Хари спи. Или по-скоро килера, защото това не е стая. Come on in, everyone. Yes, everyone, this is the Great Hall. It's one of the first sets ever constructed for the films and one of the largest. The Great Hall stood in a soundstage just over there for over a decade. That you can see that we are all dressed and ready for the Halloween feast from Harry Potter and the Philosopher's Stone. And if you look up, you can see that we have actually couldn't help but notice that something here is missing. Remember the Great Hall ceiling? It was enchanted. However, it would be a little bit tricky to get clouds, stars, and storms in here, so Taylor added later added one of the many versions, and in the end, they also used a lot of CGI to bring the characters to life. If you look over here, you can also see that it's here. You might find at the very scene in the first film, where Hermione asks, well, these have been brought here as a part of our dark arts feature, just for... Минаваме през кабинета на Дъмбълдор. А ето го и него. There they are, passing waves of evil and malice, hatred from them. So I think it's time we got rid of them. Are we ready? I'll give you the countdown. I want that loud and clear. Are you ready? 3, 2, 1. You did it! You did it! Bravo, all the young wizards. Terrific, well done. We're safe because of you. I quite understand. Not everybody has been on spiders. You can take the right-hand fork down here, and that'll take you back round out to the forest again. Това ми е мечтата в живота. Само един път трябва да цъкнеш на бутона и започваш да режеш. По-скоро салатата да се реже сама.
Много яки са. Много яко. Ето ги движещите се стълби. И професор Муди. И тази зла гад. Оле, погледнете това, хора. То е скандално. А това какво е? А? Това е от бала. От огнения бокал, да. Ето ги костюмите. Това е стаята на Слидерин. Ето Иван е за тука, нали? Носи слидерински шал. Иначе хапват си орехчета и са си чил. Погледнете колко реалистично е всичко. Направо е жестоко. Ето това очакваме сега, да видим какво са ни подготвили, каква демонстрация. Много. Как са го направили така, вече? Как са го направили да се движи така? Да. Той е като жив, бе, човек. Има ли някакъв куиз тук? Ето го автобуса и тунела на Хогвартс. Жестоко е. Там след малко отиваме да ловим мандрагори и ще ви зарадвам с най-уникалния звук в света. Влизаме в къщата на Хари на Privet Drive номер 4. Сега ще видим всички подробности от неговия дом. Я да видим. Естествено е пълно с хора. Оле, от тук виждам писмата. Леле, всичките писма, точно като във филма, са запазени. Хора. Ето там е и тази Леля, която ще да експлодира.
Вече с по-добро качество, без стъкло. Да покажем детайлите. Хора, погледнете за какво става на въпрос. Жестоко е. Ето нагледно. Погледнете само колко реалистично е яденето. В смисъл, виждате ли? То изглежда буквално, че ще го изядеш след малко. Погледнете. Жестоко е. Ето тук и кухнята. Не е направо. Все едно някой още живее тук. А, да. Я да видим сега. Къде сме? О, частта от Хари Потър и стаята на тайните здоби. Тъкмо вчера гледахме първа част на 7-ма част. Да се подготвим за утрешния концерт в Алберт Хол. Това е един от любимите ми герои, определено. Dobby understands. It's just that Dobby has come to tell you it is difficult. Dobby wonders where to begin. На опашка за бътърбир. Ето как се прави всъщност крема. Това е най-вкусната напитка на света. Can I get one the souvenir? And can you ask what is this? Birthday party. Yeah. How much is this? It's £4 something. And this one looks very nice. Yeah, so you want one of these? Yes. And what was the other one? Sorry? What was the other one? And the souvenir cup. Yeah, okay. One? One, yes. Okay. That's £12.40. Хайде, хайде. Я да снимка. Само да видя как. Готови ли сте да чуете най-невероятния звук на планетата? Ужасните мандрагори. Ето го полето. Сега ще ги вадим и ще плачат. Много е толкова като парник. Този парник. Да, за мандрагори. Ние тък му се чуем дали ще продават вътре, да си вземем по едно в самолета, да си го мъкнем, да си ни пищи вкъщи, ама ние си имаме едно бебе пищящо, така че няма да ни трябва. Чувате ли този ужасен звук? Чувате ли го? Защото аз да. Ето тук пред мен едно грифиндорче го вади. Ай! Ето го Доби. От плат и кръв. Душичката златна. Тук вече е в края си. Оле, а това е Бъкбик ли е? Не, това са драконите. Това след луна ги виждате. Това са дарония, които ги виждат. Аха, да. А ето го трола от първата част. Оле, да. Але, ето го Хедуик. Ето го. Оле, душичка. Все едно е жив. Как може да е толкова реалистичен? Кажете ми. So they bowed. So it bowed back. And this went on for several minutes until finally all of them please. Как може да се го направили? Аз просто не мога да First of all, demands we keep bowing. It was so funny, I had tears rolling down my face. Now, Влизаме в Гринготс. Брутално. И после ще отидем към Драгона. Погледнете по нея. Всичко е точно такова до най-малкия детайл.
уизли. Те направо ме гледат. Искам да изтеглиш цялата банкова сметка, Любов. Да ходим някъде на Бахамите. Помоли го, че гледа лошо нещо, май не те одобри за кредит. Ало? Не ли очите? Идва. Добре дошли на Диагонали. Този път истинското. Жестоко е. Даже магазините са пълни. Оливандърс, както е разбит във филма. Да, след войната е, да. И моят любим магазин на братята Уизли. Аз не мога да повярвам, че да, всичко са го направили ръчно. Това е на Беатрикс, това, нали? Да. Колко яко! Цялото злато. Тебе ли? Да. В момента сме в Хогвартс Експрес. И сега ще видим
всяка кабина пише кой филм в коя кабина е сниман. И реално е истински влак взет, нали, преди филма. Оле, ето го! Ето. Хари Потър и Ордена. Стига! Да, Кажи го на YouTube. Това са имената на всички хора, които са участвали в направата на филмите. Това си яки. Толкова много хора. Много хора. Оле, всичко това са хората, които са дали от себе си за Хари Потър. Имаме го. Кажи, това е едно от най-хубавите изживявания в живота ти ли е? Това е, че още не можеш да го осъзнаеш, докато си тук в много неща. Направо. Връщаме се пак след някой друг месец. Или година, бе, ама... Не, следващото е в Орландо. Да. Ето и нещата, с които си тръгнахме от Warner Bros. Studio. Като обяснявам, тези Activity паспорти са безплатни и ги получаваме вътре. По тях, нали, както и по-рано във видеото сте видяли, следим, намираме определени знаци, слагаме си печати и така те са спомен. Тези чашки пък са от бътърбира, който пихме там на място. Имаш възможност да пиеш в пластмасова чашка, която е за еднократна употреба, а за, мисля, че 2 паунда и нещо беше. Ти сипват ето тази чашка, която ти остава за спомен. Още по-интересно беше, че накрая имаше и специална мивка, в която да си я измиеш, за да не я носиш мръсна до края на разходката. Много са сладички, ще си пием бира в тях. И доста ми харесаха. Така. Ето това е супер находка. По принцип е подарък за Алекс и беше с 70% намаление фигурка на Дъмбълдор и неговия Феникс. Излезе нещо от сорта на 3 паунда, което буквално е без пари, нали? Защото реалната му цена беше 15, мисля. Шоколадова жаба, естествено, задължително. И ето я как изглежда. Между другото е доста масивна. Така че според мен си заслужава, не беше ефтина. Ето това е картичката менящата, която ни се падна. Не го знам, нали, героя за съжаление, но е готино. И 3 ключодържатели. Доби, диагонали и този от фантастични животни. И това, което взех за себе си е този тефтер на Грифиндор. Супер много му се чудих. Не беше много ефтин, но си казах, че искам да си подаря вечен спомен и ще си го използвам сега, като започна работа. Страхотен е. Това е железно и е просто върха. Warner Bros. Е най-магичното изживяване, което може да си позволите и да си причините и да си доставите като удоволствие, така че ви го пожелавам с дверце, особено ако сте истински фенове. Не е толкова сложно, видяхте туториала към това как да организирате такъв тип пътуване, така че надявам се поне малко да съм ви пренесла в тази атмосфера и ако ви харесва съдържанието, което създавам, ще се радвам да ме последвате и да се абонирате за канала ми, както тук, така и другите социални мрежи. Много се радвам и се надявам истински да ви е докоснало, зарадвало, вдъхновило и да сте усетили като нещо, което сигурно бихте направили и вие това пътуване, защото за мен наистина остави огромна следа и ще се върна отново някой ден, особено с Алекс, да му покажа всички тези магични места, нали, част от моето детство, надявам се и от неговото, тъй като видях, че сега започват снимането на сериал за Хари Потър, 2026 ще излезе.
И да, Хари Потър е вечен, това не е просто филм, това е една невероятна магия, която ни учи дори да бъдем по-добри хора, да бъдем по-истински и пожелавам на всеки да усети тази магия и на живо. До скоро!